какво ще ни представят те. Много се радваме да ви видим, друг костюмче. И вие също изглеждате прекрасно. А може ли да попитам, ето това дете, знаете ли как се казва вашия танц? Я ела да го кажеш тук по-силно. Радвам се да те видя. Чудесно заглавие за танц. Сега ще го видим. А сега да видим и вашите герои. Тук имаме феи, пепеляшки, и пеперуди, и една снежанка. Има вьосница и Пипи дългото чорапче. Динозавър! О, това са момчетата. И Супермен, и Зоро, и Палячо, и ти си кълбой или ловец? Какво си? О, мускитар, прощавай. Браво, деца, имате прекрасни костюми. И ти си ли браво, ето сега, вижте, публиката ви аплодира. Обърнете се към тях, обърнете се към публиката. Ти какво желание имаш? Аз винаги съм си мечтала да отида на бал и да нося бална рокля и високи обувки като твоите. Пепеляшки, може ли да пробвам твоите обувки? Моля те, моля те, моля те, моля те. Не можеш ли? Можеш ли да ги носи? Винаги толкова много съм мечтала за тях, че съм сигурна, че ще се справи отлично. Ето си, приятели. Криси. Ето.